Ей, здравейте, мистер Джей отново от Spot Music Studio. Това ще бъде последният ни епизод за миксиране на песента понякога на Пламен Сивов. За да скъся продължителността, направих някои неща, които сега ще ви обясня. А именно, на лид вокала в началото сложих ребърб. Струваше ми се малко сух. Въпреки, че това беше целта, нали, вчера. Ето го с ребърба. Понякога оставам твърде дълго. В часа мечто обичам и желая. Това са всъщност два ревърба. Ако си спомните, от началото, когато правих темплейта, един ляв, един десен моно. Сега слушаме, че са малко силни. Това автоматизиране. И намаляме. Та бяха тези релси, петолиния. Каква ли песен би запял трамвая? И когато вляза всички инструменти, просто ги махам. Трамвая. Каква ли песен? И пускам. Следващия ревърб. Ето го. Вместо тези двата. Трамвая. Каква ли песен би запял трамваят? Както и нашия дилей. Вече се влиза. Друго нещо, което направих, е още малко автоматизация на някои инструменти. Вдигнах леко баса. Просто ми липсваше в слушалките, беше прекалено много в слушалките, после в монитора малко. В пространството между сега и вчера. Другото, което направих, и на 150 и такт имаше разминаване на касата. 150. Ето този удар. Както виждате, сега е на 150, 2, 2, 233, ръчно го направих. А той беше на 153, 1. Просто след брейка закъсняваше удара и затова го наместих. На другата автоматизация, която е. Виждате тук в тихата част, накрая, акустичната каса, я намалих. Просто ми избиваше прекалено много. По-тихичко. Оставам твърде дълго. Часа между обичам и желая да бяха тези. И всъщност си поиграх малко повече с автоматизацията. Не е нищо особено. Повече. Не мога да спомня дали миналия път ви казва за този компресор, който направихме тук за сайдчейн на към каста. Мисля, че да. Си, релси, петолиния. Много слабо, просто когато удари каста, баса леко се да се дръпне на заре.
И най-голямото нещо, което направих е, сложих ревърб на барабаните, на всички барабани. Вау! И може, може, всичко може. Space дизайнера, като използвах готов презет на него, както видите, drum plate. И сега ще видите какво се получи. Автоматизирах, всъщност съм автоматизирал, сега ще ви покажа. Автоматизирал съм dry сигнала. И ревърба. Това е всъщност един вид на другите ревърби. Това е микса между сух и обработен сигнал. Може да влязат всичките барабани. Ето ви тук. Без него. С него. Лепо очия, да после... И когато влизаме в припева, намалям. Ето сега ще го видите. Нивото на ревърба. Чувате музиката, не? И отново. Да не може да се сложи ревърб на всички барабани, като се записват, да не бъдат се някъде съвсем изолирани. Получава се малко по-широко. Ето. Това е края на песента, тихата част. А да, да ви покажем автоматизацията на барабанчето. Много ми избиваше някакси, много силно беше, затова намалих всички барабанчета и ги автоматизирах. Като постепенно се усилват. Thank you.
хочется, мечту обичам и желая да бяха тези релси, пето линия. Моите браванти не значи точно. Научим каста. Това идва със сигурност от паралелните ни барабани. Да. Това гадно оттекване. Само да се опитаме да видим дали ще може да го... Спрем. С един гейт. Не. Краниста съм дал автоматизация за а мога да го правя ръчно сега. Като изрежда всички места. Като изрежда всички места, където има тонове, това ще стане много лесно, защото вече веднъж съм ги рязал. Така, ето ги първите ни тонове тук. И просто ще ги срежем. Няма смисъл от тях. Прекалено много неяснота вкарват. Дали с тези тук ще ги срежем. Другите тонове. Това в общия санд въобще няма да си. Да. Да се чуе. Всъщност това е каста, която е така, така гадно. Помовите само помагат. Сега го правя. И после в общия сам ще видим дали звучи или не. Ако не звучи, е много лесно, просто мятам целият. По този начин съм показал и паралелно компресиране на барабани. Много. Тук. Другите къде са? Тук.
А, да, сетих се, ще ви покажа и какво друго направих с китарите. Да не забравя. По същия начин, както баса и касата, направих сайдчейн на китарите, което леко, когато започне да, когато се включи гласа, китарите съвсем леко в... Само в едни фреквенции, едни частоти се потискат. Не целият тя диапазон, само едни частоти. Я да видим в общия саунд как звучи сега. Каква ли песен? Между сега и вчера, където ми се... После... И с еквилайзер ще махнем малко тези ниски, където толкова много бучат. Умно е така и бе. А, да, да ви кажа, в самия спейзер, това е ревърба на барабаните. Просто даже много така. Махаме ниските, които са излишни там. И безпощадно пълзи потокът, смешното ти име. Китарите, компресора, който е сайдчейнът към лид вокала. Така. Виждате редукцията. Тя е... Се появява само когато е лид вокала. И какво съм направил тук? Това са китарите около 500... 87 Hz, значи само в този диапазон, само в този диапазон потъват, когато имаме глас. И заедно с гласа. През мен изтича до последна капка. Светът е по... През мен изтича до последна капка. Предполагам, разберете за какво става въпрос. Да, просто ви показвам различни техники. Защото съм сигурен, че някой сега ще почне да казва неправилно и така нататък.
А те покорени, значи ставам минало. Просто от вчерашния епизод до сега. Си играх повече за автоматизацията и съвсем леко да нагласи на някои неща, които вече ви обясних. Готови сме с песента. Правим една последна проверка на ефектите на субмикса, на баса. Компресора VCA на емулацията на ESL. Начало еквалайзера махаме 44 на някои места, които са дразнищи за мен частоти. Също. Сега гласа избива малко, но аз мисля, че е такъв тип песен, така че е добре. Понякога оставам твърде дълго. Втория компресор. След първия, след SSL-а, слагаме емулация на 1176. Малко по-различни от презата Platinum, но съвсем леко решиото. Под слънцето... Свали гейна. Вижте, че той даже и не реагира в... Не смея да отпия, но изкребът бе днес така различе. Не беше... Но чувате разликата. Ето пак. Ето ще лупнем малко. Без. Не беше изгрев, беше литургия. Не беше изгрев, не беше изгрев, беше литургия. Не беше изгрев. Така, значи той се включва само на силните пасажи. Звучи ви по-силно. Защото съм сложил гейна на ADP изход автогейна. Не беше изгрев, беше... Включил съм и лимитър на 0,1 ADP. Литургия. Не беше изгрев, беше литургия. След това идваме отново един еквалайзер. Пак махаме ниските. 8400 херца. Нещо ме е дразнило. Казахме два последователни лимитъра. През сън забързан и високо. Защо слагам два? Ми да не работи и не е толкова твърдо. Толкова да споделят работата двата. Утро дочаква ми изгрева да се захлопне. Най-после тръгвам пред мен в тревата без грижно и мъдро крачи Господ. Без грижно. Output level 0,1 dB. Значи тук може да го сложим и на 0,2. Втория лимитър. Така. И сме готови с нашия микс. Какво правим в Logic? Отивим на Output. Баунс. Експортваме го. От кой так до кой так. Wave, ако има Windows базирани. 24 бита, това ни е 44.1. Сега няма да се пускаме в дискусии дали да е 44, дали да е повече, дали да е не по-малко и така нататък и така нататък. Include AudioTail. AudioTail, това е примерно ако песента свърша точно на 150 такти, имаме използвани ревърби и така нататък. Ако не е включена тази отметка,
Баунса ще свърши точно на този такт. Ако не е включена, програмата ще вземе и тейла на ефекта. Ще го включи. Normalize в никакъв случай. Просто Normalize, какво ще направиш? Ще не вдигне нивата на всички тракове до 0 dB. И нямаме да имаме микс. И баунсваме. Аз вече съм го направил това. Така, ето го нашия bounce track. Затворим другия прозорец. Да, сега трябва всичко да се направи. Така, сейваме. Ето го нашия. Готов. Трак. Така. Сега. Само ще го доработим още малко, да няма такава пауза в началото. Така. Примерно. Може би не. Да дадем половин секунда някъде на... Но не започва съвсем. Виж песента. Така. Да дадем един малък фейдин. Да не стресне. Logic може от тук да стане. Давам първо. И тук имаме точно 0,4 секунди в началото. Казахме да дадем фейдин. Лекичък. Фейдин. Да видим края на песента. Къде си край, че ето го края. Така, да не слуша песента. Да съкратим и да дадем един. Аз ще направя нещо друго. Тук вече ще свърши. Ще направим се една автоматизация, по-лесно, по-бързо, поне за мен. От 0 dB, както ни е трака. Да видим, да чуем. Чудесно. Няма ги вече тези шумове. Това са шумове, които са били в записа. Тук 154. Значи го изпортим до 154.3. Ще се запиша. От 1 до 154.3.
Да, имаме и около половин секунда в началото и в края. Сега, за мен това е готовия микс. Примерно, ако знам, че клиента ще дава на мастеринг, нямаше да бъде толкова. Аутпута да е 0 dB, ще да оставя поне един децибел да има работа за мастеринг инженера. Но както виждате, няма никакви клипове. Нашите вълни се изглеждат чудесно. Да. Което е идеално. Ето ги силните пасажи. И тук са добре. Това сме на 40 такт. 40 такт. Ами чудесно. Сега, виждате, амплитурата е голяма. Между тихите пасажи и силните пасажи. Това беше и целта. С автоматизацията да има динамика. Това е стереотрак, така или иначе. Сега, аз мисля, че мога да повиша съвсем леко още нивото на песента. Въпреки, че за мен това е идеално. Мултиметър аналогик е идеален. За тая цел мерени. Както пиковете, така и RMS. Ето виждате, стигаме до 10 на RMS. Аз мисля, че за този стил музика това е. Даже малко силничко, но... Светло-синято е RMS-а. Другото е пик левела. Пик левела 0.1. Имаме лимитър при експорта. Няма как да превиши. За мен това е завършен микс. Но, мога да ви покажа какво може да се направя още за нивото. Слагам еквалайзер, режа хайпас на 30 и на 17 кГц, лоупас на 17, просто те излишните частоти. Сложим един компресор. Каква ли песен би запял трамвая? Каква ли песен би запял трамвая? В пространството. Друг плагин в Logic е мултибенд компресора. Между сега и вчера, където мисълта се пропидам трижди, да се захлоп. Търся силен. И значи ставам минало, светът е погорен. И значи ставам минало. Какво се направи с мултибенд компресора, да наречем мултипресор? Ниските частоти ги потискам в пиковете. Между гейна ми, гейн мейкъпа на един, обаче тук имам изход, вход, изход, input, output. И тази среда тук е намален при пиковите моменти с 1 dB. Просто това е... едва му работи, вижте го. Забелязва се. Понякога. Само на ниските каста, като удари. Няма да избива за мен и за това.
не беше изгрев, беше литургия, не беше изгрев. И тук вече компресор работи, гласа, където избива малко, просто потиска тия частоти от средата, средни частоти. Дали да го ползвам, дали да не го ползвам. Ще го оставим. Плюс това, да казвам, за мен песната е завършена като, като микс. Този компресор, VCA компресор, отново на SSL емулацията. Никакъв threshold, 0. Ratio 1.3. Просто за цвят. Слушайте. Беше литургия. Сега с през сън. И за мен това е краят. Сега. Да. Оставям един лимитър на края. Ай, после тръгвам. Input, output. 0,8 метал, защото тук явно имало е пикови след след слагането на компресора. Така. Е излизало 0,8, нека да се редуцираме го с 0,8, дигаме с AM леко отново 0,3 dB, режим на 0,1. Тук има различни настройки, виждате тук. Нова, в смисъл, рязко клипване и така нататък, и така нататък. Използваме просто това. И... пред мен в тревата, безгришно... Вече стигнахме на минус 8. Децибела RMS, което е прекалено силно за мен. Но аз имам и двете версии, ще ги изпратя на... Пламен Сивов и той ще прецени коя да ползва. Дали тази с мултипресора и компресора и отново лимитер или което си е в момента. Другото, което като за последното ми искам да ви покажа нещо, което оставям на вас да си помислите. Трамвая. Гарайте мултиметър аналогик. Ще изберем отново силен пасаж. После... през сън завързан и високо утро дочаквам и... Така. В момента имаме включен лимитър. Изключваме лимитъра. Съм завързан и високо утро дочаквам искрева да се захлопне. Най-после тръгвам. Нямаме червено, ние сме на 0,1 dB. Дори без лимитър. Сега. Включвам. Един. Еквилайзър. Вижте какво правя. Всичко е на 0. Само правя high pass filter на
наричам 58. 55. Няма значение. Сега, гледайте нивото. Тън завързан и високо утро, дочаквам искрева. Имаме на десния канал 3,2, на левия 2. Ова! Махаме го. Наляваме, слушайте. Тън завързан и високо утро, дочаквам искрева да се захлопне. Включвам лимитера, еквалайзера, само с хайпас на 55. Гарите нивото отново. Тън завързан и високо утро, дочаквам искрева да се захлопне. Това го оставям на вас да помислите какво означава. Най-после тръгвам пред мен в тревата, безгрижно и мъдро крачи Господ. И умно е така и безпощадно. Аз също чуя за тези ефекти, честно казвам. Това е прекалено много. Но, така и така, ще го изпортим. Ще свалим нивото с маничко тук. Прекалено силно ми е за мен. И, експорта от 0.1 до 153. Къде го записах? 154.3. И нека докато го изпортваме. 154.3. Да го направим в Wave. MP3 на 320. Logic позволява да се запишат данните. Може и на кирилица, Пламен Сивов, битс предминат, абсолютно никакво значение, защото няма и са такива, копирайт, години, истории, така нататък. В момента ще го изпортваме едновременно в 24 бита Wave и 320K MP3. И нека да чуем цялата песен в real time. Да видим какво се е получило накрая. Оп, заглава я понякога. Така. Понякога оставам твърде дълго в часа, вещо обичам и желая да бяха тези релси, петолиния, каква ли песен би запял трамвая, каква ли песен би запял трамвая. В пространството между сега и вчера, където мисълта за теб ме ближе, по длани, по очи, по слепоочия, да после се проклинам трижди, да после се проклинам трижди.
Очаквам искрева да се захлопне. Най-после тръгвам пред мен в тревата, безгрижно и мъдро крачи Господ. Така и безпощадно пълзи потокът с днешното ти име. През мен изтича до последна капка. Светът е покорен и значи ставам минало. Светът е покорен и значи ставам минало. Понякога оставам твърде дълго, под слънцето не смея да отпия, но изгревът бе днес така различен. Не беше изгрев, беше литургия. Не беше изгрев, беше литургия. През сън забързан и високо утро дочаквам изгрева да се захлопне. Най-после тръгвам пред мен в тревата, безгрижно и мъдро крачи Господ. Безгрижно и мъдро крачи Господ. Понякога оставам твърде дълго, часа между обичам и желая да бяха тези релси петолиния. Каква ли песен би запял трамваят? Каква ли песен би запял трамвая? Като заключителни думи искам да благодаря на всички, които са гледали поредицата. Постара се да ви покажа различни техники, както на миксиране, така и с Logic. Това беше сравнително лесен микс. Разполагахме само с два трака барабани, един на каста, един на overhead, две акустични китари, бас, бек вокали и главния глас. Нали, лид вокала. Видяхте как може да се подобри качеството на записания материал, но един съвет към музикантите: не оставяйте нещата за микса. Ако имате възможност, записвайте с добра техника, да имате добър звук, което ще улесни работата на миксиращия и в крайна сметка ще звучи повече. Ще звучи по-добре, нали, в края.
крайния продукт. Показвах ви сайчен, показвах ги много, много неща. Гледайте и няма правила. Ако трябва да се сложат ревърб на барабани, просто ги сложете, ако звучи по-добре така. Ако придавате по-голяма интимност или динамика, експериментирайте. Видяхте накрая, когато махнах, направих хайпас на 55 Hz, как динамиката се усили. Мислете върху тези неща. Дайте усила баса до край. Благодаря много и надявам се да съм бил полезен. Ако имате някакви коментари, оставяйте ги. Ще се постарая да отговарям колкото мога, колкото мога по-бързо, колкото мога по-знаещо. Въпреки, че не съм звездата на миксирането. Всичко най-добро и до нови срещи, мисля, че от Spot Music Studio. Благодаря.